Добър вечер, вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Всеки вторник влизаме в това студио с идеята, че сме все по-близо до изясняване на ситуацията, в която се намираме. Ще има ли правителство или отиваме на избори? До кога ще работи парламентът, по кои закони и с какво ще започне първо, спрямо очакванията на хората? Ще коментираме в студиото прокурорският скандал и поредицата политически разговори, от които все още не става ясно дали ще има редовен кабинет или не. Буквално в последните минути, може би сте видели в Посвета и у нас преди малко, след среща на ръководството на Продължаваме промяната и Демократична България с парламентарната им група, стана ясно, че те няма да подкрепят кабинет с мандата на ГЕРБ. Но има някои нюанси, които ще коментираме след малко. Анализът следва в референдум. Ето кого поканихме. Добър вечер на Иван Брегов, ръководител на правната програма на Института за пазарна икономика. Добър вечер. Привет. Добър вечер на Антон Станков, юрист, бивш правосъден министър. Добър вечер. Добър вечер на политолога Калоян Велчев. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер и на анализаторите Кристиян Шкварек. Добър вечер. Добър вечер. И Слави Василев. Добър вечер и на вас. Време е да започваме. Ще започна с това, което гледахме заедно преди да влезем в студиото. Казах вече, продължаваме промяната Демократична България. Казаха, че са взели своето решение и няма да подкрепят кабинет с първия мандат. Но ще цитирам думите на Христо Иванов, защото те са свързани и с другата тема, която искаме да коментираме. Започваме консултации с всички политически сили в парламента по тяхната готовност да подкрепим конкретни конституционни промени. Ситуацията, която се създаде в последните дни, потвърждава нашата дългосрочна позиция, че българската политическа институционална система не може да се нормализира без дълбока амбициозна промяна в конституцията по отношение на Висшия съдебен съвет и прокуратурата. Ще започнат разговори. Тук прибавям и това, което каза Мария Габриел, като започваха техните разговори, че ако има мандат с кабинет с мандата на ГЕРБ, ще бъде предложено освобождаването на главния прокурор. Господин Брегов, сега по-скоро това, което се случва, този скандал в прокуратурата, води до там, че може да се говори за някаква възможност за мнозинство и да се случват тези промени, за които толкова се говори в Конституцията и законите, или по-скоро ще отидем на избори? Това е възможност да се легитимират голяма част като политическите участници, като съдебни реформатори. Въпросът е зад какви конкретни предложения ще застанат те. И другото, което е много важно, винаги до сега конституционните изменения са били мотивирани от някакви важни политически процеси, свързани с международния статус на българската държава. Единствено, промените от 2015 година дойдоха поради съзряване на хората вътре в системата. Сега вече виждаме, че вътре в системата ресурса е почти изчерпан и мисля, че са на ход политиците. А дали това ще е спойката, ми е трудно да ви кажа определено. Господин Станков, как ви се струва на вас? Смятате ли, че сега тези трусове в прокуратурата дават повод на повече политически сили да се обединят около това, че трябва да направят конкретни промени и така да осъществят реформа? И всъщност това да стане основната тема, която тук нататък да ги обединява по-сериозно? Моя извод от последните събития е, че всъщност ние виждаме публично само повърхността на скандала. Но на практиката е, че едно пренареждане на политическите пластове в България. Виждаме как главният прокурор открито обвини политици във въздействие срещу прокуратурата. Виждаме как скандала в прокуратурата всъщност показва различните политически влияния в нея. А те са различни. И всъщност много, много отчетливо показва, че това политическо влияние трябва да бъде прекратено. Което господин Брегов казва. Господин Шкварек, смятате ли, има една такава теза, която не знам дали сега става по-възможна,
че всъщност може да се стигне до там, да се прибегне до вариант, в който правителство с втория мандат да получи все пак подкрепа и от първата политическа сила ГЕРБ и да се направят промени в състава, който беше предложен вече. Христо Иванов, преди малко чухме го в новините на БНТ, каза с абсолютно всички ще преговаряме. Даже имаше въпрос с Възраждане и той, доколкото чух, каза и с Възраждане. Вариант е. Естествено, че е вариант. Трудно ще бъде обяснен този вариант, след като е бил отхвърлен първият мандат. Трудно ще се каже, ние искаме с вас, ама айде втория път, а не първия път. Но въпреки това винаги може да се обясни по някакъв начин, особено с оглед на сегашната ситуация, която е като, за мен е като бомба, атомна бомба в нашето политическо пространство. Нещо подобно се случи преди 3 години. И то има структуроопределящо значение за цялата ситуация. Ние бяхме в една ситуация преди 3 дена, сега сме в коренно различна. Следователно, аз преди 3 дена бих ви казал абсурд. Бих ви казал преди миналата седмица, никакъв шанс, ако не стане с първия мандат, няма да стане с втория. В момента вече не съм толкова убеден. Заради това, което се случи. Защото това, което се случи, променя цялата ситуация. Когато се промени ситуацията толкова коренно, толкова радикално, всичко е възможно. Въпросът е кой ще вземе инициативата. Аз днеска ми направи много голямо впечатление, когато гледах това изявление, че за първи път се обади Христо Иванов. Откакто въобще сме минали изборите, ако помните, той беше тотално пасивен във всички срещи на Продължаваме промяна Демократична България с ГЕРБ. Не се появи. Това е индикация. За какво? Първо да тръгнем от там, че той първия мандат е все още в действие. Т.е. ние не знаем дали той няма все пак да бъде реализиран. В крайна сметка се хвърлиха усилия в тази посока. И затова ми се струва рано да говорим още за втория мандат, макар и позицията на ППДБ да го прави все по-трудно осъществим. Също така съм абсолютно съгласен, че появата на главния прокурор отново на публичната сцена тотално я измени. Това променя изцяло динамиката по съставяне на правителство, но това прави нуждата от редовно правителство още по-голяма, защото това беше вик, че повече не може така тази система да действа. Господин Василев. Тук само една кратка, поне за да влезем в режим на разговор, то наличието на редовно правителство или не, няма да промени обстоятелството, че върхушката на съдебната система е изцяло превзета от нам политическо влияние, което ние всички от много време подозирахме. То стана, за съжаление, до такава степен факт последните дни, че вече и слепеца трябва да види и да признае, че българската съдебна система е изцяло под влиянието на онези мастити политици, които ние много отдавна познаваме и сме свикнали да гледаме. Така че дали ще има правителство или не, няма да отмени факта. Има значение, защото в крайна сметка парламент е. Че има изключително остра необходимост, тук ще се присъединя към думите на господин Станков и на колегата, че всъщност големия въпрос пред България е решаване на вътрешно-политическия въпрос, а той не минава през това дали ще има едно мнозинство и дали ще има редовен кабинет. Той минава през това ние най-накрая да заживеем в нормална европейска държава, където онези евроатлантически ценности, за които господата в Народното събрание непрекъснато говорят, те всъщност означават съдебната система да работи безпристрастно от влиянието на политиците. А това в България не се случва. Ще си позволя да кажа, извинявайте. Да. Процесът е двупосочен. Политиката в прокуратурата и прокуратурата в политиката. Ако се реализират политически цели през прокуратурата, това е недопустимо. Това не е върховенство на закона. Съгласен съм с вас. Но... А прокуратурата може да реализира политика. Защото това е наказателната политика на държавата. Тя в случая... Винаги трябва да, нали, когато има извършено престъпление, да то да се наказва. Иван Брегов, Кристиан Шкварев. Да, до сега прокуратурата често пъти под влиянието на главния прокурор видяхме, че то е огромно в системата и то се потвърди от думите на господин Сарафов. Става ясно, че главния прокурор може да упражнява влияние върху конкретни преписки. Слагайки ги под особен надзор във ВКП, или прозванявайки редовите прокурори да ги пита какво се случва с конкретна преписка. До сега прокуратурата беше инструмент да не се случва политическата промяна. Който е бил дълго време на власт и е успявал да упражнява влияние чрез прокуратурата, то има като средство за контрол на обществения живот. Сега е възможността този модел да се промени. И има нещо друго. До сега, като че ли... старите партии, ако мога да нарека ГЕРБ и ДПС по този начин, се окопитиха и дневния ред на държавата започнаха те да го водят след тези избори. Сега сме в състояние, в което ПП и ДБ, ако имат политическа мисъл и сила,
могат да наложат своя дневен ред отново, който да стане някакъв обединяващ фактор, дори за тези, които не искат промяна. Съгласен ли сте, господин? Не мога да се съглася с тезата, че няма значение дали има редовен кабинет или не за изчистване на проблемите въобще в прокуратурата, но по-генерално в държавата, тъй като ако възприемем тази теза, че все едно дали има служебен или редовен кабинет за това нещо, то ние със служебен кабинет сме вече година и половина, значи близо две ще станат. Ако това беше пътя, по който да се решават тези проблеми, тях нямаше да ги има. Но, ако имаше естествено някакво желание в президентството. Естествено, че проблемите се решават през редовен кабинет. Да, и най-вече, те се решават дори не през кабинет, ако да погледнем, за една справка, работещ парламент. Последните 15 години, само пример да дам, може разбира се да разширим тази справка, то се говори за съдебна реформа през последните 15 години до степен, в която сигурен съм на всеки един от нас ни излезнало мазоли на ушите да слушаме тази съдебна реформа. По-голямата част от времето е имал редовен кабинет с мнозинство в Народното събрание. Тази съдебна реформа така и не се осъществи. Тоест, дали има редовен или няма редовен кабинет, не е от първостепенно значение да се осъществи дадена съдебна реформа. За да се случи тя, трябва да има политически лидери, които да защитават тази теза и да защитават непрекъснато. Това е популизма. Много... Трябва да има конкретно предложение, което да се приеме в парламент, а парламент не може да има без редовен кабинет. Конкретното предложение може да стане по стъпките от 2014 година с приемането на общ акт на Народното събрание, стратегия за съдебна реформа. 2014 се актуализира един такъв стратегически документ, заложиха се едни цели и след това се отметнаха голяма част от политическите играчи. Но за да го приеме този документ трябва да има Народно събрание. Кой срещу кого предприе ефективни действия? Господин Станков, първо ще попитам вас. Не знам дали е най-точно така да го задам въпроса, но така го виждаме тук от нашите зрители. Борислав Сарафов, заместник главния прокурор, казва, че иска охрана, защото се страхува за живота си. Преди това Иван Гешев каза, че получава заплахи и също е притеснен. Тук дори не слагам този взрив на 1 май. Ако те двамата, по това, което те казаха, ние нищо не интерпретираме. Тези хора си нямат доверие от месеци, но те в очите на обществото изглеждаха екип. Въпросът е, че те се чувстват, казват, ние се чувстваме застрашени. От кого тези хора се чувстват застрашени? Ами аз малко ще върна часовника назад. Може да не съм прав. И ще се радвам да бъда опроверган. Бойко Борисов стана депутат. А депутатите имат имунитет. Значи той първи се почувства застрашен, според мен. И оттам нататък взе да се развива кълбото. Смешно е, наистина е смешно и абсурдно, заместник главния прокурор да се опасява, че главният прокурор ще го убие. Николай Колев 2001 година имал същия страх, че главният прокурор ще поръча или ще съдейства по един или друг начин за неговото физическо елиминиране. Има доказателства за това писмени, с част от решение на Софийския районен съд. Сега може би се преповтаря историята, повтаря се постоянния проблем с всесилието на главния прокурор. Знаете ли обаче къде е разликата? Къде? Че политическите сили, които доминират Висшия съдебен съвет, ако проследим изборите от 2017 година, това бяха ГЕРБ и ДПС, защото Корнелия Нинова продаде мача, ако можем накратко да го кажем. И през националистическата квота влязоха силни фигури, близки до ГЕРБ и ДПС. Сега те се обърнаха срещу главния прокурор. Знаете ли, за първи път аз правя заключение последното. За първи път представляващия Висшия съдебен съвет Боян Магдалинчев казва, че не всяко изявление за искане оставката на главния прокурор е политически натиск и атака върху независимостта на съдебната власт. До този момент, кажеше ли се нещо по адрес на главния прокурор, Висшия съдебен съвет веднага казваше, това е атака срещу главния прокурор. Сега за първи път наблюдаваме нещо различно. Калуян Велчев. Аз съм съгласен, тази промяна е доста очевидна. Искам да се върна малко назад. Нормалните европейски демокрации не се управляват от служебни кабинети. Служебният кабинет е ситуация на криза, която не бива да продължава дълго. Служебният кабинет няма инструменти да провежда реформи, няма мандат да провежда реформи. Поради тази причина е необходимо редовно правителство. Динамиката на мнозинствата може би е различна, но силата на тези, които са държали съдебната система по този начин или поне така се твърди, е доста отслабена към днешна дата. Тяхната воля изглежда променена и това е най-добрият шанс в момента. Но да очакваме служебен кабинет да извършва някакви промени, не е сериозно.
Тук е само една много бърза контрареплика на проекто закона на Крум Зарков, който е служебен министър на правосъдието, би могъл да бъде разгледан от 49-то Народно събрание и по същество това да бъде съдебна реформа. Нали така? И още една контрареплика. Добре. Ами ако имаше, ако той нямаше два мандата да управлява служебно правителство, това щеше да се внесе от друг правосъдие. Защо в така наречените нормални европейски демократи, за които говорим и които ние искаме да бъдем, защо там въобще този въпрос не се разисква? Дали са, дали е превзета прокуратурата, дали е превзет съда, дали лейбъристите държат еди кой си прокурор, дали консерваторите държат някой друг? Защо не? Защото в тези държави, аз съм следвал в такива държави, не съм юрист, историк съм, в Англия конкретно, говорим за едни институции, които са на векове. Те не са на 10 или 15 години. Там е едно нещо, един феномен, наречен институционализъм. Като едни дървета, институциите са пораснали след векове на еволюция, която е естествена, която е по някакъв начин позволено на тези институции. Не можем да го направим, на тези институции е позволено там да пораснат като тези дървета с твърда кора, която не позволява на партиите и на външните влияния да ги превземат. В България какво правим? В България през всеки 20-30 години изчегъртваме и изкореняваме всичко из основи. 44-то го направихме, 89-то го направихме, сега евентуално пак искаме да го направим с всяка една институция в България. 89-те не го направихме, не позволим, от това тръгнаха да много проблеми. От това ли тръгнаха проблемите? Няма как да порасне в България институционализма, което ние консерваторите по принцип нали защитаваме, еволюцията, при положение, че на всеки 15-20 години всичко изчегърсваме, всичко изтръгваме от корена, от земята, от почвата. Добре, искате нещо да добавите, моля ви кратко. Много неща бих могъл да добавя. Кратичко, нека. Институционализмът в България няма как да добие почва, защото той е моделът, по който е съставен тази парламентарна форма на управление, изгрешение. Ако ние не виждаме, че 33 години вече има тежко влияние в съдебната система, то аз не знам какво повече ни трябва от последните 3 дни, за да го видим, че това е така. И със сигурност да оставим системата такава, каквато е, без да я променяме, няма да доведе до нейното изведнъж осветляване. Тук се обръщам към Антон Станков и Иван Брегов първо. Висшия съдебен съвет. Ние виждаме какво се случва, не познаваме тази система. Той бави ли се с реакция? Трябва ли да има някаква реакция? Трябва ли да иска изслушване на тези хора, които са се сборичкали в момента? Кой на нас ще ни каже каква е разликата между факти и внушения от това, което чуваме, господин Станков? Този проблем, този казус за тримата, главния прокурор, заместник главния прокурор и заместника на следствието, е в ръцете на Висшия съдебен съвет. Има си процедура и тя ще се развие, предполагам, по предписане от закона ред и конституцията. Това са неща, които не виждам какво може да ни притеснява от тази гледна точка. Проблема е друг. И аз се обръщам към колегите и зрителите. Проблема е в парламента. Имаме непопълнен състав на Висшия съдебен съвет. Имаме Висшия съдебен съвет с изтекал мандат. Имаме непопълнен състав на Конституционния съд. Имаме изтекал мандат на инспектората към Висшия съдебен съвет, което пак е работа на парламента. Там е проблема. Добре. Там е възела. От това, което чуваме като преговори за кабинет, възможно ли е кабинет да не се получи, но да се разберат партиите в парламента, за да постигнат, защото трябва квалифицирано мнозинство, да си запълнят тези квоти, изобщо да се случи това, това обновяване на тези важни институции. Ако аз бях в силната позиция на ГЕРБ и ДПС да контролирам голяма част от членовете на този 8-ми състав на Висшия съдебен съвет, избрал Иван Гешев, по никакъв начин не бих участвал в процедура за избор на нов състав на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота, защото ще загубя най-вероятно това надмощие, което имам. Така че това е много важно да го сложим в политическия и в правния контекст. Знаете ли обаче по кое ще си проличи дали отмъщението е политическо срещу Иван Гешев? Тук ще ми трябва малко повече време и ще помоля господин Станков да допълва, ако аз нещо пропусна. Висшия съдебен съвет има правомощието да назначава, повишава, оценява и освобождава от длъжност съдиите, прокурорите и следователите. Той също избира и освобождава административните ръководители, демек шефовете на прокуратурата и председателите на съдилищата.
и назначава и освобождава главния прокурор и председателите на Върховния административен и на Върховния касационен съд. И тук има една много важна тънкост. Ако Висшия съдебен съвет освободи Иван Гешев като административен ръководител, но не го освободи дисциплинарно от длъжност, той ще се върне като редови прокурор в прокуратурата. Което значи, че той има какво да спазарява с това мнозинство в Висшия съдебен съвет. А ако бъдат освободени от длъжност, дали Сарафов, дали Ясен Тодоров, дали Гешев, означава, че нещата са много сериозни и някой се отказва от тях. Господин Станков, нещо има ли за допълване? Не, няма. Изцяло е така процедурата. Така е. Тука... Сега ще видим едно допитване, ще ви дам възможност. Нека да го видим, защото е точно по темата, по която всички вие взимате отношение. След отказа на главния прокурор да подаде оставка, какви са вашите очаквания? Ще се направи реална реформа, която да гарантира независимост на съдебната власт, вярват 29%. 56% смятат, че съдебната система ще остане политическа зависима. 15% казват, че са без мнение по тази тема. Какво трябва да се направи според вас, така че политиците наистина да убедят хората, че този път те искат да направят нещо принципно? Господин Василев, искахте да умрете. Аз ще формулирам една теза по отношение на събитията, но ще отговоря първо на вашия въпрос. Какво трябва да се направи, за да може хората да се успокоят? По-различен начин. Че съдебната система няма такъв тип политически влияние. Има, тук господин Станков ще каже дали е така, в политологията има следното правило. Когато професионалните колеги и съсловия се самоуправляват в съдебната система и когато няма политически квоти в органа, който, както каза колегата преди малко, органа, който следи и наблюдава за кариерното развитие на магистратите, то тогава се предполага, че политическото влияние ще е много по-малко. Аз смятам, тук може да политиците следващите дни ще кажат, че всъщност идеята на Христо Иванов, който ние чухме преди малко, предполагам и на други радетели на съдебната реформа, не е да намалят влиянието на парламента в състава на Висшия съдебен съвет и в тази колегия, която управлява съди и прокурори, а да увеличат, защото казват те, само парламента може да контролира. И по същество, това, ако те увеличат тази квота, ще означава, че политиците ще имат повече влияние. И единственият път напред, и с това превършвам, според мен, от политологична гледна точка, за да може съдебната система да се изчисти от това влияние, е да няма квоти на партии, на парламента, т.е. на партии, в съдебната система. Кристиян Шкварек, Калоян Велчев, моля ви бърз отговор от вас двамата. След това ще чуя господин Брегов и господин Станков. Готови ли са политиците да приемат такива закони и такива промени в Конституцията, които наистина да не позволяват политическа намеса в съдебната власт според вас? Обяснете ми защо да го правят. Обяснете ми защо една политическа гилдия, едно политическо съсловие да приеме закони, с които само да си ограничи на себе си възможността, влиянието и инструментите в една система. Това е абсурдно, което ние изискваме от политическата класа. Политическата класа във всяка една държава по света, не само в България. И в Америка е така, там се опитват, както виждате в момента, демократите да използват определени прокурори, за да повдигат дела на Доналд Тръмп. В смисъл, това е, нали, нещо, което би било още по-скандално в България. Представете си на предишните президентски избори, това нещо се беше случило в България. Тоест, аз не вярвам, че това решение ще дойде от политиците. Това решение ще дойде, когато изградиме институции, които са вековни, в кавички, те може да се изградат и за няколко за едно поколение по този начин. Ма ние искаме и за нас да е добре, бе, господин. Разбирам, обаче тези на наши не добре. Това, че след 200 години да може да стане по-добре, в момента не вършим това. Това е неприятната консервативна теза, но че нещата не стават за един ден. И аз се надявам да не ни отнеме векове. Въпросът показва, че няма вече и нива на доверие, а политиците се борят за доверие. Затова те се нуждаят от такива стъпки. Те се нуждаят да уточним какви са правилата на тази игра. И когато тези правила се нарушават, всеки да носи отговорност. И това е базова нужда на цялото общество. Сега нека да не говорим само за политици, нека да говорим и за лидери, стана дума. Това е вече една необходимост. Ние имаме нужда, освен от това, в крайна сметка имаме нужда и от хора, които осъзнават тежестта на позициите, които заемат и отговорността, която носят за тези институции. Ако ние избираме хора, които уронят престижа на тези институции, как да очакваме те да се изградят и да имат някакво обществено доверие дори след векове? Те няма да оцелеят и 10 години. Иван Брегов, Антон Станков, след това ще човек с ясна визия за така наречената амортизирано словосъчетание съдебна реформа.
Чули ли сте някой? Сега. Аз мога ли да ви отговоря? Няма такова, което да не спекулираме. Разговора навлиза в една непрофесионална спекула и аз ще се опитам да му помогна да излезе, ако позволите. Нека да направим следното уточнение. Българският модел на съдебната власт дава еднакъв статус на прокурорите и на съдиите и следователите. Нека не забравяме, че съдът е единствената независима фигура в държавата, който трябва да съди равно, еднакво за всички. Съгласен. Това е така, нали? Така. Безспорно, тук обаче, нека да направим едно уточнение. Предложеното от ПП и ДБ и подкрепено от части с международни становища по наблюдението на устройството на съдебната власт в България цели едно нещо. Съдиите да се самоуправляват и те да имат превишаваща професионална квота във Висшия съдебен съвет и намалена политическа квота, за да няма влияние в съдебната власт, и завишена парламентарна квота в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, за да има надзор над работата на главния прокурор, той да няма влияние по кариерните въпроси на редовите прокурори, защото ние сме длъжни да ги защитим. И по някакъв начин останалите професионални юридически съсловия да могат да упражняват този обществен надзор. Добре, мога ли да задам господин Станков? Да, заповядайте. Първо, отличен опит знам. Няма стерилност. Не може да има. Няма стерилност. В смисъл, тези професионални колеги, в тях самите се създават едни отношения, които после така еволюират. Така че стерилността, нали, ние сме съди, ние сме най-добрите, ние сме най-чистите, не е правилно. Сега. Второ, държавата е една. Но разделението на властите е факт. И съдебната власт е част от тая държава. Както парламентът е част от тая държава, както Министерския съвет е част от тая държава. Ние живеем на едно място. И сме заедно. Сега, аз ще задам следния въпрос. В вашето амплоа на министър на правосъдието, помните, когато прокурори можеха да инициират дисциплинарно наказване, да, на съдии. На съдии, нали? Можеха, нали така? Да, да, да. Сега, след измененията от 2015 година, да, на Конституцията, да, не могат. Добро или лошо е това? Ами, вижте, разделянето на двете колеги, нямаме време. Накратко ще се спрем. Просто ви провокирам. Кратък вариант, спорно решение. Айде така да го кажа. Слави Василев, Кристиян Шкварек. Ще се хвана за репликата преди малко, което чух, че, нали, че разделението на властите е факт. То, ако беше факт, нямаше... Замисъл на конституционната уредба е този. Да. И ние тук знаем препоръките. Съгласен съм, че замисълът е такъв, но на практика изглежда, особено събитията последните три дни, потвърждават, че това не е така. Именно и това е проблем. Тук съм съгласен изцяло. Добре, чудесно. И тук само ще формулирам една много бърза теза, за да стане, може би, малко по-дискусионно, пък и зрителите да чуят нещо, което... Защото е много технически разговор за съдебната система. Искате аз да смятам, се стара да се Аз смятам, че... Това винаги е интересно. Да видим. Аз смятам, че последните три дни, това, което се е случило... Господин Станков каза преди малко, че само повърхността на айсберга се вижда. Това, което не се видя, според мен, е, че Бойко Борисов реши да жертва Иван Гешев, да му отреже главата, за да увеличи шансовете за съставяне на редовно правителство, което е жизнено важно за Бойко Борисов. Да, обаче, Иван Гешев се оказа костелив орех и му каза: гледай си работата. И само за да довърша, госпожо Чешмеджиева, доказателство за това е, че изведнъж онези 6 прокурори, които са част от Висшия съдебен съвет, изведнъж те, след изказването на Мария Габриел, те казаха: ми ние тук искаме Иван Гешев да си ходи. Ама вие, извинете, защо се сетихте, че сега трябва да си ходи? И, Кристиян Шкварек. Господин Брегов, само да ви попитам, не е ли напълно логично такова предложение относно съдиите и съдийската власт да идва тъкмо от Продължаване промяната на Демократична България, които вие споменахте и посочихте, при положение, че по начина, по който преди малко по-рано в разговор изразихте широко обществената популярна теза за това, че ДПС и ГЕРБ кадруват и имат влияние в прокуратурата, по същия начин има подобна теза, че конкретно общността около Демократична България прави също нещо при съдиите, че съюза на съдиите, че съдийската колегия, че определени съдии
пътища са тотално превзети пък от техният лагер. Следователно е напълно логично, на мене ми изглежда, не като някакво добро такова пожелание, корисно за държавата да се направи такава реформа, овластявайки съдиите, а просто той идва от хората, които си кадруват в тази система. Съюза на съдиите го е имало доста преди да ги има ПП и ДБ. Той сега е в полумъртво състояние, защото плати цената на съдебната реформа от 2015 година с изменения на закона на съдебната власт от 2017 година, приети от ГЕРБ и ДПС, беше смачкан целево Съюза на съдиите в България. Добре, така както казахте, нещо директно, споменато от докладите на Европейската комисия. Прокуратурата ще кажете ли, че кадруват ДБ в Съюза на съдиите? Съдийската общност в България е била двигател винаги на каквито и да е изменения в Конституцията. Ако се заровите, 1999 година, 2004, създаването на Националния институт на правосъдието, първите дебати за съдебна реформа са инициирани именно от тези съдийски общности. Господин Станков е съдия, е бил министър. Може Антон да потвърди Станков как след се е това като Ян Велчев пак с политическия привкус на темата. Може ли една мъртва в момента организация платила тази цена да бъде политически двигател според вас? И кой кадрува в съдебната власт? Кой избра Гешев? В момента вие ще казали съвет го избра. Гешев каза ли, че някак се е разочарован от поведението на ГЕРБ? Можете ли кратък коментар по този спор, след това към Ян Велчев? Преди да влезем в студиото, си коментирахме помежду си и аз хвърлих една екзотична идея. Представете ли си Висшия съдебен съвет, ако подаде оставка утре? Държавата ще блокира. Те, и без това сега са на мода на стандартните решения, така че държавата ще блокира. Това е интересна хипотеза, безспорно. Да. Тя блокира, държавата не блокира. Давайте си сметка за тежестта на съдебната власт. Калоян Велчев, ето как изглежда в три думи, според един от човек, който ни гледа в момента, правосъдието. Бавене на дела, пристрастност и пари. Това е правосъдието. Къде вие, като политолог, като човек, който следи политическите заявки, политическите процеси, виждате изход от такава ситуация? Нещо, което да каже на хората, ето, направихме го и това ще даде резултат. Това е целият ни разговор днес. Какво трябва да се направи, какви стъпки да се предприемат и какво правителство да приеме тези ангажименти, редовно правителство. Така че това е най-краткият отговор. Аз бих искал да се върна малко по-назад към хипотезата на Слави Василев, която е много интересна. За това как Гешев, как Борисов се опитва да жертва Гешев, за да си купи индулгенция. Тя е интересна, но изглеждаше, че той вече има мнозинство, без изобщо да предлага нечия глава. Затова аз намирам там една празнота и не мога да намеря отговор. В крайна сметка, след като се случи тази ескалация, всъщност то мнозинството се загуби и БСП се оттегли от преговорите за кабинет. И мнозинството, което изглеждаше, че може да се сформира и да управлява за един обозрим хоризонт, се разпадна. Много кратко, само много кратък отговор. Не знам дали господин Велчев е следил процесите последните 2-3 години, но Иван Гешев, много голяма част от демократичната общност, искат да го махнат. Не знам дали сте го пропуснали. Да, аз не знам защо работите с хипотезата, че единствената възможна коалиция е ПП, ДБ и ГЕРБ. Просто след като имаше вече алтернативни преговори, алтернативно мнозинство, това ми беше въпрос. Господин Шкварек, други варианти според вас, ето Кристиян Велчев казва да не разглеждаме само една хипотеза и възможност. Има ли други възможности? БСП вече казаха, не, ние прекратяваме разговорите с ГЕРБ. ДПС днес заседаваха, казаха, не е хубаво да се ходи шести път на избори, но категоричен отговор подкрепят или не, поне докато ние в момента водим този разговор, не можем да се ангажираме, че е даден. Чухме какво казват Продължаваме промяната. Знаем, Има такъв народ и Възраждане. Други варианти, естествено, във всеки един момент. Има дори, ако щете, включително с трети вариант, с трети мандат. Това, което ние трябва да решим като общество е, всъщност, искаме ли да отиваме на тези други варианти, при положение, че целият смисъл да се отиде на редовно правителство, при положение, че ние в момента също имаме правителство, е да се надгради, да се отиде в един вариант, който е по-добър от служебното. Служебното правителство е като поддържане на една държава, един организъм на системи. Това е просто вливки ти вкарват, поддържат системи, държат лампите да не загаснат. В това време всички наши съседи ни изпреварват, правят огромни инвестиции, проекти държавни, завършват атомни централи и така нататък. Тук нищо не се случва в продължение на 2-3 години, защото сме решили, че ще се включим на системи. Ще влезем в дебат, нека само да довърша тезата. Нищо не се случва, освен да поддържаме тази държава на системи. Един метър не е изграден магистрала. Не подценявате ли? Един мост не е построен. Следователно, ние за да отидем на редовно правителство, то трябва да е по-добро, отколкото е това, което имаме в момента.
има вариант да се отиде на редовно правителство, което е по-зле от това, което добре, е в момента. Добре, един въпрос от мен, след това ще ви дам възможност. Не подценявате ли с това, което казвате, ролята на вътрешния министър за изясняване на случая с взрива от 1 май от парламентарната трибуна на парламента? Не смятате ли, че отговора на питания на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, отговорите на министър Демерджиев всъщност дадоха една друга светлина върху това какво се случва? Това няма връзка с това, което аз казах. Моята теза понеже е, че казвате, в държавата нищо не се е случило, а ние понеже обсъждаме тази не, тема. Нищо не се е случило в взрива. А вие казах, говорите в принцип. Нищо в България като държава, последните две години като големи проекти, национални, сравнено с нашите съседи, не се е случило и не Слави може Василев. Да се случи, докато имаме едно. Само един пример ще ви дам. България подписа с турския газопреносен юридическо лице Боташ, договори, за да могат българската газопреносна мрежа да ползва най-накрая възможността да пристига газ в България чрез втечнените терминали в Турция и в Гърция. Това не е правено, госпожа Чешмеджиева, никога от нито едно правителство, откакто следиме политиката в България. Така че това е само един пример, ще ви дам. Защото няма много. Защото, извинявайте, ние сме подписали. Връщам. Не е построен един метър магистрала тук. Не е връщам. Разпадащите са магистрали. Ние сами консервативни. Моля ви да върнем разговора там, където се опитваме да го концентрираме в този един час. Преди много години един мой преподавател в университета, който ни преподаваше по основи на държавата и правото, казва наш зрител, ни каза следното. Правото е криво облечено в държавна власт. Господин Брегов, да сте учил при такъв преподавател и има ли нещо вярно в това? Сега, правото е този инструмент, който може да обезпечи някакъв социален ред. Аз ще използвам тук, понеже говорим за основи на държавата и правото, един следовател Робърт Алекси, който казва, че трябва да има минимални стандарти на справедливост в едно общество, и да се постигне някакъв социално поносим ефект от правната система, т.е. гражданите да не се считат унижени и по някакъв начин в много неизгодна позиция спрямо живота си. Ние се стремим 30 години към това, с някакви криволичения по историческата пътека, все пак България е част от Европейския съюз и от НАТО. Нали така? И ще дам един много прост пример. С господин Станков говорихме точно преди предаването. Да нахуят милиционерите в съдебната власт се случи, когато следствието стана част от съдебната власт, от прокуратурата. Нали така? Това беше жестоката цена да се оскверни част от средата в съдебната власт. Но тази цена все пак вкара България в Европейския съюз. Погледнато от този ъгъл, задавам един друг ракурс. Кое е по-важно? Определено създадохме един проблем, но решихме друг. Няма идеални модели на управление. И трябва да свикнем, че това ще бъде постоянно усилие политическо и гражданско. Калоян Велчев, съгласен ли сте? Винаги трябва с нещо да се направи компромис. Да, и няма как, което и да е решение, да е такова, което да удовлетворява всички и да дава единствено позитивни резултати. Аз затова бих се върнал на вашата анкета. Тя показа, че има съмнение в това доколко са възможни промени, но на мен ми е интересно и другия въпрос. Дали смятат българските граждани, че е важно да се борим за такива и да се случват такива. И аз мисля, че отново ще имаме мнозинство, че трябва да се върви в тази посока. И в този смисъл тази битка е важна. Все по-очевидно става колко е важна и трябва да продължи. Господин Станков, какво щеше, ако имаме тази ситуация, която имаме, но миналия парламент беше успял да приеме закон за контрол на действията на главния прокурор? Щеше ли нещо да е различно и какво? Вижте, актуалният законопроект, аз лично не го одобрявам. Според мен има много по-елегантни варианти, включително може да звучи парадоксално, но ДПС дават една много, много хубава схема за намаляване правомощията на тримата големи. Защото ние непрекъснато говорим за главния прокурор и подценяваме проблемите, които могат да възникнат с председателите на върховните съдилища. Така че ДПС казват, нека да ги изведем от Висшия съдебен съвет, нека тримата големи да нямат кадрови правомощия. Мен ми харесва тази идея. Господин Брегов, а сега, на вас кое предложение ви харесва? Първо аз искам да кажа, че това, че тримата големи трябва да бъдат слагани под една шапка, вече сме убедени след становище на Съвета на Европа, на Венецианската комисия, че не можем да ги разглеждаме заедно.
Отделно от това, доста е спорно дали това е законопроект за контрол на главния прокурор. Ако тук бяха Надежда Йорданова и Крум Зарков, които стоят за този законопроект и техните заместници, щяха да направят едно важно уточнение. Това е механизъм за ефективно разследване при подозрение за извършено престъпление от страна на главния прокурор и надзор на действията му в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Никой не иска да контролира. Въпросът е да се сложи някакъв демократичен механизъм над главния прокурор. Аз предлагам това да го прави инспектората към Висшия съдебен съвет. Избиран изцяло обаче от Народното събрание. Да. Тук имаме проблем. Днес, да. Сигурна съм, всички сте видели, защото следите информационния поток. Едно заглавие направи впечатление, което започнаха да споделят всички. Заместник главния прокурор дава главния прокурор на прокурор. Господин Шкварек. Даже имаше опити как ще се преведат чуждите журналисти. Как ще се преведе на английски? Аз бях останал с впечатлението, след като слушам години наред по тази тема становище, че това е невъзможно. Аз бях чувал много пъти хора и политици да си изграждат целите кариери върху идеята, че това, което се случи днес, че да се подаде главния прокурор на прокурор е невъзможно и заради това нещо трябва да има дълбока и фундаментална съдебна реформа, която да го направи възможно. Ще помоля тук експертите, може би колегата до мен, да обясни възможно ли е в крайна сметка или не, след като цели политически партии си изградиха платформата върху това, че това нещо няма как да се случи. Възможно е, нека защото да чуем останалите, пак ще върна към значи вас. Не са били правили. Слави Василев, Калуян Велчев. Аз ще дам едно много, много елементарно предложение. Съдебна реформа не означава да контролираме главния прокурор, защото това се вменява. Разбира се, че не означава това. Това съдебна са различни... реформа означава да няма неправомерно влияние на политици извън магистратите в съдебната система. И за да се случи това има няколко начина. Един елементарен пример, господин Брегов да каже, той е голям специалист, е да се иерархичната структура на прокуратурата да се премахне, прокуратурата да стане една хоризонтална организация, в която няма един, който да командва, няма един, който да може да прави методическо ръководство на делата, да вземе едно дело, да го сложи сега тук в шкафа и никой да не може да го пипа, защото това става. И съответно всеки един прокурор да бъде свободен да разследва всяко едно престъпление. Но сякаш българските политици не искат да режат колона, върху който седят, защото знаят, че ако те произведат сериозна съдебна реформа, има голяма опасност да се откажат за трешетки. Въпрос към Калуян Велчев, а след това ще ви... ще ви дам възможност. Да, благодаря. Главният прокурор каза, когато разказваше за това, че има заплахи към него, че някой казва, можем да натиснем клавиша Enter. Натиснат ли е според вас вече този клавиш? Разказваше е много ключово. Откакто Гешев е главен прокурор, той постоянно излиза и ни разказва разни неща, за които аз така и не съм видял, нали, делата, фактите и всичко останало. Излизат и се правят внушения и това не е начин, по който би следвал да функционира прокуратурата, според мен. Все пак, тъй като аз не съм експерта тук, да сваля малко нивото, да се върна на Кристиан на репликата преди малко. Ами всъщност тя темата е толкова популярна, че Мария Габриел иззе изцяло програмата на ППДБ, поиска оставката на Гешев, сложи си съдебната реформа като пръв приоритет и взе да ги изпълнява без тях. И тя влезе... Това не е реформа. Хубаво. Тя няма още добре хубаво. Това са все пак лозунги, които я вкараха в черен сблъсък с главния прокурор, без тези, които се твърди, че това има цялата програма и изобщо да участват в него. Сега, аз ще си позволя само една реплика. И след това господин Станко. Че видите ли всичко било наред с главния прокурор и ще помоля господин Станков да ме асистира като наказателен съдия. Не може. За да се поиска временно отстраняване на главния прокурор, има два начина. Единият по реда на закона за съдебната власт, другия по реда на наказателно-процесуалния кодекс. Да. Ще си позволи ли редови прокурор да привлече... И двете условия са главния прокурор да бъде привлечен като обвиняем. Ще си позволи ли редови прокурор да привлече като обвиняем главния прокурор? Не ми се вярва. А за да бъде временно отстранен по реда на закона за съдебната власт главния прокурор, искането се прави от главния прокурор и от наблюдаващия прокурор. Ще си позволи ли някой това? Не. Ще видим по това действие да познаем може или не може нещо да се случи. Няма да си позволят, защото са кадрово зависими. Благодаря ви за тази това. Помощ. Няма да си позволят. Той господин Саратов не е ли кадрово зависим също? Пък вижте какво стана. Зависим е. Ето, видяхте, че има предложение за освобождаването.
Той е зависим. Има един зловещ прокурорски виц. Какво трябва, за да едно лице да бъде привлечено като обвиняе? Празна бланка. Ако хоризонтираме прокуратурата, така както пише в Конституцията, тя, прокуратурата се съответства на структурата на съдилищата. Да. Но все пак, ако хоризонтираме прокуратурата, ако нямаме главен прокурор, ако премахнем пирамидалната структура, която е характерна за изпълнителната власт, там са отношенията власт-подчинение. Министър, министерство, служители. Нали? Ясно е. Аналогична е и прокуратурата. Но ако хоризонтираме прокуратурата, не умножаваме ли проблема? Празната бланка... Кристиан Шкварек, искахте тази хоризонтална. Аз само ще добавя към неговия въпрос, преди да дам тъкмо на Слави да отговори. Този тип хоризонтална система, децентрализирана, в която всеки прокурор, не само главния, има такива възможности да назамите дела, ми звучи изключително много и ще ми кажеш, дали съм прав или не, близка до американската. Американската е такава. Мисля, че вие това визирахте, Слави, когато казахте, че този тип система трябва да се въведе, за да се пресече политическото влияние. Защото ако Барселона... Е, добре, обаче само да довърша. В Америка този тип система довело ли е до пресечене на политическото влияние или в момента демократите използват тази система да удрят по Тръмп? И там в медиите се говори това като нещо напълно нормално. Тоест, по-скоро като чили тази система хоризонтална. И допълвам, има ли страна в света, чието правосъдие да е независимо от властта? Господин Василев. Няма. За да отговоря на вашия въпрос, вероятно няма такава, но има страни, където влиянието на политиците в съдебната система е много по-малко. Съединените щати, например, са една такава страна. Там върховенството на закона е на пиедестал до степен, в която най-редовия обикновен гражданин го знае. Има, разбира се, всяка една система започва да ражда собствените си демони. За да отговоря на господин Шкварек, американската държава е пораснала до такива неимоверни измерение, че естествено там също се случват подобни институционални грешки. Това, че един прокурор повдига политически обвинение на Доналд Тръмп, както се случи с прокурора в Нью-Йорк, не означава, че Доналд Тръмп ще бъде осъден. Нали? Така че хоризонталната структура на прокуратурата, за да довърша моята теза, тя, разбира се, има своите недостатъци, но предвид обстоятелство, че в България иерархичната структура на прокуратурата, мислим ние, че замита определена част от делата, остава ги по чекмеджето, например Барселона Гейт, например кюлчета, пачки и нам подобни примери, на мен ме кара да мисля като непрофесионалист, разбира се, професионалистите ще трябва да кажа по темата, че една хоризонтална структура е далеч по-добра, защото ако можеш да контролираш един висш съдебен съвет и един главен прокурор, то ти едва ли можеш да контролираш всички прокурори. Господин Станков, отговори Иван Брегов. Много... Аз съм съгласен с тези аргументи. Повярвайте ми, от 2001 година мисля по тия въпроси постоянно. Макар, че не съм ангажиран с политиката. Но нямам отговор. Дали това е правилното, дали другото е правилното. Знаем, че тази система не работи. Иван Брегов. Напоследък си мисля, че много е подценявана адвокатурата в България. Да. И че ключа към съдебната реформа може да мине през нея. Определено, знаете ли, и адвокатурата има този потенциал. Те излезе със становище, че Гешев е негоден при неговия избор. Сега, аз обаче ще кажа две думи за прокуратурата. Да остане в съдебната власт, защото ще направим много голяма беля, ако си позволим нещо друго. В момента има огромно политическо влияние, но все пак има редови прокурори, които имат смелост и професионална биография. Трудно им е да излязат начело, но ще покажат някакъв потенциал в някакъв момент. И другото, което е, все пак трябва да има инстанционен контрол и тези прокуратури са организирани именно поради инстанционния контрол. По един или друг начин ние това не можем да го сумим. Компетентността им се определя на базата на това. Аз съм един от авторите на НПК. 2005 година съм го защитавал в Брюксел. 2006 го приеха. Колко промени приеха след това по НПК? Колко неща за съдебния контрол промениха? Всеки, който... Извинявайте, колегите не са юристи,
Но това е най-често променения закон. Знаете ли, аз обаче само ще кажа следното. Основната антитеза на каквото и да е промяна в организацията на съдебната власт е дайте да изработим нов НПК. И като беше работната група за изработването на законопроекта за разследване на главния прокурор, заместник министъра Дечев пита Асоциацията на прокурорите какви са ви предложенията за изменение на НПК и те казаха да махнем поемните лица. Това не е сериозно. Успяват ли, Калоян Велчев, успяват ли според вас политиците, които си слагат като приоритет съдебна реформа, освен механизма за контрол на главния прокурор, разбира се, че това са различни неща, да обяснят на хората всъщност какво те искат да направят, така че да има бързо правосъдие и да има справедливост. Защото това, което се случи вчера, се случи само ден след като ние гледахме как близки на загинали в катастрофи бяха пред парламента, гледахме тези хора предишните дни, говорили сме в това студио десетки пъти. Десетки пъти сме правили такива предавания. Хората искат справедливост, бърз процес, намиране на доказателства, изясняване на факти, който виновен плаща за това, което е извършил, който е невинен, разбира се, бива уневинен. Такова нещо няма. Пуска се дума за някой, че нещо се случва. Дали той е невинен или уневинен, ние вече сме му дали присъдата. Казваме бърз процес. Семерджиев, случая Семерджиев, за колко време се разви? Искам да защитя системата. Добре, а случая с катастрофата, която отне живота на Милен Цветков? Ами, пак, колко години? А убийството в Борисовата градина? Е, добре, ай, това сега. Калоян Велчев. Няма едно с едно различно. Разбирам. Всичко е различно. Така, безспорно. Ако се върнем на ниво политическо говорене, тази тема влезе активно в политическия дневен ред. И то поне от 3 години, бих казал и по-рано, но от 3 години тя е водеща тема. И тя се превръща в ключова за съставяне на правителство, и за формиране на мнозинства, и за функциониране изобщо на цялостната ни система. Така че от тази гледна точка тя е навлязла. За мен е интересен страничен въпрос, на който отново кой да отговори по-добре. Внесеното искане за оставка на Гешев в Висшия съдебен съвет би следвало да се разглежда след около седмица, доколкото разбирам. Да, така да. Да. Можем ли да очакваме там някаква динамика в мнозинствата? Доколкото си спомням, последния път двама души бяха тези, които подкрепиха искането за оставката му. Сега шестима вкарват такова искане. Дайте бързи реплики. Мога ли една много бърза контрареплика? Хипотеза за разсъждението на господин Велчев, то е правилно. Ако същия състав на Висшия съдебен съвет, който винаги е отказвал да премахне Иван Гешев, изведнъж намерят воля да премахнат Иван Гешев, то заключението, простете, не може да бъде друго, освен че някой, аз ще кажа Бойко Борисов, разбира се, може и да не е така, това не е доказано твърдение, може и да са други, влияят до степен, в която, когато един човек задкулисно реши, че трябва главния прокурор да си отива, то той си отива. И Кристиян Шкварек, Иван Брев. Госпожо Чешмеджиева, означава, че кратки влиянието реплики, в съдебната система е до такава степен Кристиян Шкварек. Смесихме две теми. Смесихме темата за функционалността на съдебната система по ниските етажи, за това да бързо да решават такива казуси, като тези, които цитирахте, и това колко ефективна е тя по високите етажи, колко независима, колко политически и отпорна. Имайте предвид, че двете неща не са, каквото и да ви казват, пропорционални и зависими. Има държави на света, и тук ще върна разговора тъкмо като американската система, където са изключително ефективни по ниските етажи, бързо се решават тези въпроси. Там хората получават тази справедливост, която иска нормалния обикновения човек, обаче същевременно са изключително пробити по високите етажи и политически зависими. Двете неща са напълно възможни и трябва да решим какво искаме. Аз честно казвам, предпочитам система, която по ниските етажи е супер ефективна, дори ако е пробита по високите етажи. Време за последни реплики. Слави Василев, от вас започвам изречение буквално за финал. Смятам, че необходимостта от реална съдебна реформа е факт от много години. Българският политически елит няма никакво намерение да реже колона, върху който седи. И в това отношение единственият легитимен играч, който има авторитета и конституционните правомощия да предложи нещо, остава президент. Кристиян Шкварек. Добре, нека не си реже този кол. Нека да продължава българската политическа класа да се меси в съдебната система, както го прави политическата класа в много други държави, но поне да направи тази система така, че тя да работи по ниските етажи ефективно, така че ние нормалните хора, като някой ни блъсне, не дай Боже, роднина или приятел, това нещо бързо да се реши ефективно и така нататък. Двете неща, пак казвам, не са право пропорционални. Предпочитам американска система, която работи добре по ниските етажи, дори да е превзета по високите.
Аз бих казал, че тази седмица с неполитическото доверие от Гешев, който е неполитическа фигура, и това разклад изтова много повече от всякакви действия до момента, включително протести, включително внасяния по каналния ред за искания, с искания за оставката му, което само по себе си говори за сериозни проблеми. А кога политическа фигура? Шеф на партия? Антон Станков. Ами да. Не е правилно. Политиката е нещо друго. И аз това казвам. Аз прогнозирам, че искането за оставка може да бъде оттеглено. Искането на шестимата членове на Висшия съдебен съвет. Може, извинете? Може да бъде оттеглен. Може да бъде оттеглен. Или да не се поддържа. Ако това се случи, означава, че влиянието на онзи човек, който е решил да ги накара тези шест човека да го напишат. Нямаме време за дискусия повече. Господин Станков, в заключение на този разговор и на това, което очаквате да се случи в следващите дни. Ами, казах ви, най-шокиращото ще бъде Висшия съдебен съвет да си подаде оставката, което не е изключен вариант. Ма чули ли сте, че е възможно да се случи такова нещо? Знак за какво ще бъде това? Сънувах, не знам. Така. Аз искам да кажа, че ще познаем по действията им отново. Ако политическите сили искат, нека да представят конкретни проекти за закон за изменение и допълнение на Конституцията на Република България, закон за изменение и допълнение на закона на съдебната власт. По това ще видим политическите намерения. От това какво ще се случи във Висшия съдебен съвет в рамките на 10 дни, защото толкова е законоустановеният срок, ще видим дали политическото влияние, което е факт във Висшия съдебен съвет, ще подкрепи или ще свали Иван Гешев. Остава една минута. Много бързо ви моля да ми отговорите на въпроса. Понеже сега има вече заявки за искане за оставки на главния прокурор, заместника му и заместника на следствието. В същото време се водят разговори за правителство. Ако няма да има редовно правителство, ще ходим на избори. Може ли да се окаже така, че тук бюджет, необходимост от промени в Конституция, в закони, да се случи така, че парламента да приключи работа, тези три оставки все още да не бъдат разгледани и там да се забави процеса. Възможно ли е да стане това, господин Брегов? Специално с оставката на Иван Гешев зависи колко време. Процедурата ще тръгне до 10 дни, но колко време Висшия съдебен съвет ще събира доказателства, не можем да прогнозираме. Господин Станков. Проблемите са на масата. И аз съм радостен, че проблемите са на масата. Те ще се решат дали сега, дали след 6 месеца, но вече е ясно, много по-ясно какво трябва да се решава. Съгласен ли сте, господин Василев? Те оставките на Иван Гешев се гледа в Висшия съдебен съвет. Той парламента дали ще произведе нещо или не, предстои да видим. Аз смятам, че правителство по-скоро след това, което случи, няма да има. Но да се надяваме, че парламента ще приеме поне закона за държавния бюджет. Благодаря. Кристиан Шкварев. И аз смятам, че по-скоро няма да има правителство, но там вървим и за разлика от господин Василев, смятам, че това е изключително зле, защото като стоим без правителство, стоим на системи и нищо в България реално не се развива. Калоян Велчев и приключва. Аз бих казал и, че този път се създаде усещане, че правителство ще има. Влезе се в преговори, разговори, програми. И ако и този път няма правителство, политическите щети и за партиите, и за системата ни като цяло ще са още по-сериозни. Благодаря ви за участието в този референдум. На зрителите, че отново избраха нас, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.